Здравейте, зрители на ГТВ! Започва шоуто на нет, едно предаване, което съм посветил на най-благородната кауза. Да се забавляваме. Защото ако не го правиме, ако стоиме като някакви чукове, изкучаеме и пукнеме от скука, ще е адски тъпо. Това ще е най-тъпата смърт. От скука. Усещам, че докато говоря тези тъпоти и вече се гръчите пред телевизорите за това, направо да започваме. Това е шоуто на нет. На вас като ви кажат рапър, какво си представяте? Мишо Шамара, устата, Снуп Дог, човек с широки гащи, обърната шапка и ръце, които постоянно се движат. Каквото и да е то, сега ще ви разбия представите на пух и прах. След това, което ще видите вашата визия за рапа, никога няма да бъде същата. Моят гост е рапър. При това с тъмен цвят на кожата. Но не е негърче. Прякора му е кудзата, но не е японец. Какъв е той, кой е, къде е и за какво се бори, ще разберете от самия него. Представя ви ромския рападжия Митко Якудзата. West Coast! Днес в нешоуто на нет няма да видите. На какъв език пееш? На цигански. Маса, соски си кая мери, раса. Сложат малко чуча да мога да... Какво значи чуча, брат? Цици. Ще не се сопенавтки, дикман ондока, маси сарман, таймерем руша. Здрасти, Митко. Здрасти. Моля те, като за начало, представи се на нашите зрителчета. Аз съм първи ромски рапър в България, вече албумът ми е готов и така, продължаваме напред. Добре, само с това ли се занимаваш? С рап или работиш и други неща? Текстове продавам ги, помагам. С журналисти работим, за различни случаи помагам. Първо помагал съм в случая за Кузов с Мартин Каравоцки, но той излезе на един такъв... Той си е шибан. Той е голям шибаняк. За кой от двамата говориш вече? По-точно за Карабоцки. Защо така? Нещо мразиш ли го, братле? Имате ли някакъв конфликт с него? Може да се кажем, защото преди един месец съм бил там при него. Там става въпрос за едни пари, за едни други работи. Той започва да вика охрана. И това го спаси по-точно. Че са имат и да пари ли, братле? Да, и това. За какво имат и да пари? По случай за Кузов, къде сме работили, защото там е било много опасно, там скрити камери, път насам натам. И ти му помагаш, така ли? Да, помагам в различни случаи. Помагаш му и накрая на ужас си вземеш кинтите, така ли? Да. Кофти. Иначе в момента как си финансово? Имаш ли кинти или си малко затруднен? Зле, защото си имам проблеми така доста. Отделно, нали, имам връзка моята вече 4 години с една българка. Така? И оттам стана много таки... Но не е това само причината. Скъпо ли ти излизат българката, братле? Не. Защото често излизат много скъпо. Аз съм много скъп. Така ли? Въпросът не е за скъпо, това въпрос... Знаеш какво е. Добре, какъв е твоя лайфстайл, братле? Нали си сещаш? Начинът ти на живот, братле. Всеки ден по нещо лошо. Добре, няма да водим такива тъжни разговори. По-добре да те питам, братле, кое те кефи повече? West Coast или... Как се правиш East Coast, братле? Или East Coast? Уестсайд, аз съм си от София, не съм от село. Това е, братче. Какъв ти е прякора? Якудза. Защо, обаче? Защото имам около 13-14 татуировки и имам нещо общо. Така мраза, разбираш, агресивен съм и няма значение дали съм от центъра, дали съм на заведение. Мраза много така да ме провокира или някой да ме... Добре, трепаш ли си често, братле, тогава? В смисъл, какво е по-точно? Участваш ли в варгали и така нататък? Какво е? Отнесо си тупаник или някъде? Не може, нали знаеш, трябва да се правиш. Добре, хубаво. Добре, като става въпрос за татуировки, ти може би не знаеш, но ние от съвсем скоро време организираме вече един национален конкурс за най-готина, забавна и шокаритетна ромска татуировка.
смисъл такъв, че има доста Само смешни от братите тях. ли ще участват? Няма ли да има бели? Ами, може да има, примерно, някои, но идеята ни е да намерим най-смешните и забавни татуировки, нали? Сеш, примерно те, които са правени с пирон, да кажем, или с Пирон кърфица. няма. Това е такива само неща. значи, два варианта. С игла Точно и така. на машина. С китара, струна. Моите така са направени. На Верно. 12 волта. Имаше някакви смешни татуировки. Няма смешни аз. Гласувайте в некласацията на нешоуто на нет. Пратете СМС на кратък номер 2225 и класирайте най-якото видео от нешоуто. Напишете нет 1, за да гласувате за клипчето Шампанско и сълзи. Шампанско и сълзи. Happy birthday to you. Наливай ми любов. Мале, какво стана тук, бе? Нет 2 за стрелба по човек. О, не! Нет 3 за бира и кюфтета. Давай! И на 4 за канадска борба с вятъра. На 12 май в нешоуто на нет ще обявим победителя и ще изтеглим двама от вас, които ще спечелят страхотни мобилни телефони. Бейби! Интересно ми е, братле. Ти обиждаш ли се, ако някой ти каже, че си циганин, примерно? Зависи от много работи. От какво зависи? И не мога сега да се движа някъде или някой да ми каже, тук е забранено за цигани или път дискотека. Има една дискотека, така един път, два път, три пъти ние сме почепили цялата дискотека. По принцип на мен не е много хубаво да ми каже човек циганин. Аре, нали, ако ме спре да се запознае, да, но така е мангал, циганин, не става така, бат. Добре, скачкаш ли на бой, като те обидат? Естествено, аз съм влизал много пъти по районни, ама това няма значение сега. Кой не е минал по този път? Копале, аз доколкото разбирам, ти си един истински гангстер, е такова. Биеш се често, и пееш рапчи и така. Нали? Има нещо такова. Добре, да поговорим малко за песните, които правиш. Авторски ли си изцяло или? Не, те са си мои песни. В смисъл всичко, какво се сблъсках до сега. Първо с боища, приятели, гледки, виждал съм хора. Ето този сорт. Разбираш, аз не пея за коли, пички и това, но аз не съм от тия бели фуста. И за сега направих една песен с Лило ТММ. Тя много добре се справи. Нали, припева го пее на ромски вариант или цигански, няма значение, но за сега за какво да извъна? Просто трябва да питам, защото нямам продуцент. И живот и здраве, ако си намеря продуцент да подпише договор, тогава ще попитам сега, ако откаже и други таланти. Че добре се справи. Добре, ти откъде намираш кинти да се продуцираш, братле, за записите и така нататък? Ти казвам, пиша текстове, продавам ги, чапат, не може, трябва. Само оттам. И ми да вери, не може. Добре, има ли някой известен български изпълнител, на който ти си написал текст? Имам, не мога да го кажа това, защото си имам проблем. Не, че си имам проблем и примерно ще ми се обади или ще трябва да се видим на живо и най-много... Най-много да се сбиете. Малги. Чао, ще аз пея и моята музика е такава, че просто съм друг свят ще потопа, разбираш? А на какъв език пееш? На цигански. Само на цигански? Цигански 2 песни направих на български. Je ne suis pas penalty Dickman on doka Masisar man Таймерем руша Кой съм, кай съм, суски беше скоте Дикани букаве да я так цикна чавре Нима гав те чурав би букако те чав От джандари анди джипка бешел Пао джаме дикел мангал палато чувел Касема цикно Бут маренас ман Адук халой да живон Нико шен ман Ми дай си ромни Модат си ром Оправи пе права си моро ром на дом